юбилярът Христо Стоичков. На терена вече видяхте Рюш Тюречбер, бивш вратар на Барселона. Това е Чики Бегеристайн. Той е в състава на Христо Стоичков. Бербатов още на терена ще бъде. Жоро Миланов Зърнах. Михайличенко и Саморано са си още в състава. Това беше Надал. Преди миг, който зърнахме. Повечето от играчите, които завършиха първата част на терена, сега отново са на зеления килим. В очакване на началото на второто полувреме сме и ние. Валдерама все още тук. С неговата нестандартна прическа. Ето го Стоичков. Затова сега с оранжев екип, казах ви, вече той вика Чики Бегеристайн, именно един от славния състав и играл и спечелил финала на 20 май 1992 година. Да, 1992 година е повратна в един особен момент с това спечелване на купата на европейските шампиони. Преди това Реал доминира, но в Барселона привличат Кройф и решават, че нещата могат да се обърнат. Кройф застава начало на Барселона и още дебютния си сезон извежда Барселона до спечелването на купата на националните купи срещу Самдория тогава. И така, скъпи приятели, ето я тази купа. нашата изненада. Това са част от участниците, които печелят на 20 май 1992 година. Тази купа с големите уши. И Христо Стоичков тогава сяда на трибуната, обръща гръб на кралицата, сяда и казва: видяхте ли, българин спечели трофея. Това остава в историята. Дрим тимът на Барселона, работещ като машина тогава под ръководството на Йохан Кройф, печели 4 поредни титли в Испания, нещо, което не е съумявал никой друг да направи. 3 от които завоювани драматично в последните кръгове на първенството. И онзи велик финал на 20 май 1992 година след 0-0 в редовното време. Гол на Куман в продълженията. Христо Стоичков играе цял матч. И както тогава вдига купата с големите уши и сега пред нас. От онзи състав днес на стадион Васил Левски, освен Христо Стоичков, гледаме Хуан Карлос Родригес, Хосе Мария Бакеро не е на терена, тъй като има проблеми, но е с костюми, е също част като треньорския щаб на отбора на звездите. Също така Хулио Салинас е тук, Хосе Рамон Алесанко, Мигел Анхел Надал, също така и Андони Гойкоечея, Чики Бегеристайн, също голяма част от този легендарен състав на Барса. Тези, дето са долу на терена, никога не са седавали, когато играят футбол. Мисля, че тук зрителите на стадион Васил Левски никой няма намерение да му се дава на този дъжд, който се усилва. Начало на второто полувреме. Жоро, на нас ни е лесно от козирката на стадион Васил Левски. Тук е сухичко. По трибуните е доста по-различно. Да се надяваме, че хората все пак ще останат в добро настроение. Мисля, че преди малко, точно излизайки на терена, Христо Стоичков отново успя да вдигне публиката на крака точно в момента, когато тук се изливаше поредния порой от поредния облак. И чувате, драги зрители, атмосферата каква е.
И сега, понеже преди малко започна второто полувреме с основа Dream Team на Барселона през 1992 година, ми се иска да разкажа една автентична случка, която я няма в Уикипедия. И която ми се струва страшно важна. Да видим тази атака първо. Не можаха да изравнят звездите. Да сега за случката. Спомнят си доста хора от 1985 година, един финал за купата между Левски и ЦСКА, когато един тон народ е наказан след едно сбиване между играчите на терена, в които участва и Христо Стоичков, са наказани до живот. Включително Христо Стоичков е наказан до живот да не играе футбол. Заточен е в отбора на Армеец Пловдив, в Пловдивската армейска лига, където Стоичков има право само да тренира, няма право да играе футбол. И това е 85-86 година. Само че Стоичков тренира всеки път след матч на отбора и рита топката. А тук бележат гол първо белите. Бербатов бележи 2 минути след началото на второто полувреме и той е в прегръдките на Стоичков. Та за Ицо, за да завърша тогава, само тренира срещу едни дървени стени. Опитва се да ги прехвърли, така се учи да бие фалове. След това рита от центъра, от 45 метра топката и се мъчи да оцели вратата. Минава един майор и му казва: куче, ще изгниеш, няма да станеш футболист. Стоичков отговаря тогава, 86-та година, 1986 година. Не само ще стана добър футболист, ще стана най-добрия, ще играя в Барселона. 3 години преди да го види Кройф, Стоичков отговаря това. Историята е автентична. Поздрав за Христо Стоичков от двамата шопи, двете момчета от София. Той знае кои са в отбора на Армеец Пловдив, воден от Георги Попов, Тумбето тогава. Поздрави за Ицо, който ни събра тук, въпреки дъжда, на този голям празник. Не можаха да му забранят да играе. Не можаха да му забранят да тренира. След това го върнаха на терена и той стигна далеч. И добре, че стигна. За да могат и тези, с които стана приятел през годините, да дойдат тук и да ни зарадват с това шоу. Има и още една история от тогава, ама не е малко по-късно. Да запазим интереса на зрителите за нея. Трябва да поздравим Христо Стоичков и за подаването, което направи за гола на Димитър Бербатов. Едно чудесно центриране. Не е никак лесно да се играе при този дъжд, без значение на какво темпо. Никак не са приятни условията за игра, но въпреки това двата отбора се стараят да покажат най-доброто, на което са способни. Карлос Валдерама в центъра на терена. Атаките на червените не са никак безопасни. Още един опасен пробив. Удар към вратата, но намеса. Аз казах, че тук играят такива, дето не мислят да се дават. И две добри атаки видяхме на отбора в червени фланелки. Явно се мъчат да изравнят. Главният герой Христо Стоичков продължава. Великолепно центриране на Стоичков. И бляскава, още една бляскава вратарска проява в този матч. През първото полувреме Кампус ги правеше тези неща. Бербатов от воле. Този път не можа да се разпише. Много меко, хубаво подаване на Ицо Стоичков. Бербатов не можа да реализира втори гол. Този път спасяването бе на Феликс Фернандес. Той е мексикански вратар, който през 1994 година, трябва да кажем, бе в състава на Мексико за световното първенство. Не записа нито една минута. Очевидно е защо, тъй като Хорхе Кампос е бил в този отбор. Но въпреки това, сега е тук най-вече поради факта, че е колега на Христо Стоичков в телевизионния канал Univision, телевизионната компания. Рече е легенда на мексиканския отбор Атланте. Сега той има възможност да пази вратата на звездния отбор. На тази на белите е Рюштю Речбер, турския вратар.
Рюстю Реджбер пък е истина легенда на турския футбол. Много дълго време игра и в националния отбор той. Бе футболист на Барселона от 2003 до 2006 година, макар и като резервен вратар. Тогава той облече екипа на каталунците. В Турция пък най-много години, най-дълги години игра с екипа на Фенербахче. Сега пряк свободен удар и натиска на All Stars, натиска на звездите продължава. Рюстю Реджбер да му мисли. Предвид това колко технични футболисти има на терена, със сигурност има и много добри изпълнители на преки свободни удари. Ето го изстрелът, но минава над вратата. Не успя Венсан Кандела, френският футболист, който спечели световната титла през 1998 и европейската през 2000-та година, да оцели вратата. Малко не достигна, ама добре я завъртя. Какъв порой само. Да, и аз оглеждам наоколо, защото ми е интересно дали някои от зрителите няма да изберат да си тръгнат, но всички стоически издържат, което показва колко уникално е това събитие за пореден път. Никой не иска да си тръгва, никой не иска да изпусне шоуто, защото то се получава дори и с наличието на дъжда. Стоичков със страхотен пробив. И накрая за това си заслужава направо Дуспа да получи. Само заради усилията. Сега добра атака на съперника. Тук може резултатът да бъде намален, но Рюстю Реджбер показва чудесна форма. Затвори Людовик Жоли. И топката отново не попада във вратата на нашия отбор. Вижте още веднъж този пробив. Загуби равновесие накрая легендарната осмица. Точно когато вече търсеше начин как да стреля към вратата. Предизвика усмивки по лицата на всички. Ето че, обаче, дойде и момента, в който не дойде момента. Тук не се виждаше как топката няма да влезе във вратата, но Серхи Бархуан. Серхи Бархуан, като на финал в Шампионска лига през 1992 година, със страхотен шпагат, блокира удара. И попречи на Скилачи да се разпише. Но звездите продължават да атакуват. Нашите водят тежка отбранителна битка тук. Футболистите в бяло. Отбора на Стоичков. Грешка на Рюстю. Хвърли тази топка малко лекомислено в краката на съперников играч. Тук има засада. Имаше и греда, но има и засада. И понеже резултата е 2-0, ще взема да разкажа и другата си историка, която съм чул от тези години, когато Христо е заточен да не играе футбол. Събират се в поделението край старата фабрика войниците тогава от Армеец Пловдив в залата за обучение за ръкопашен бой. Аплодисменти за Стоичков за пореден път. И влиза старшината Куков, който пита: ще биеме ли утре, бе? Какво сте се събрали тук? А те са скрили две бутилки коняк, които Стоичков влиза дига с две ръце в този момент и казва: ще бием с 2-0, старшина, макар че аз няма да играя. Сега матча продължава. А как е влязал коняка в поделението военното тогава, нали, след като абсолютно забранен алкохола. Това е вече друга работа. Но на Стоичков и тогава не му е пукало да го покаже на старшината Куков. Един невероятен характер. Христо Стоичков и един невероятен човек. Ами точно с това мисля, че е впечатлявал мнозина с тази негова непримиримост. Не случайно това шоу днеска започна с една хайдушка песен. Мисля си, че има нещо
Хайдушков този човек, тази непримиримост. Това да не се даваш никога, да излизаш от рамките понякога, да, търпиш наказания, за това настъпваш съдията, но с този съдия той, между другото, и днес е приятел. Това са тези, които са лидери, като този човек. Именно заради тази непримиримост, ето го и сега на терена. Взеха му топката, но той никога не се е примирявал с това да бъде в губещата позиция, въпреки че е трябвало да преглътне не едно и две горчиви поражения на терена. Те са просто част от играта. Стоичков каза на водещия нещо. Може малко да променим програмата. Сега атака на неговия тим. Великолепен гол на Мартин Петров. Още веднъж феноменалното изпълнение на Мартин Петров. Пролича си, че е потренирал за днешната среща малко повече. И Ицо отново на терена. Центъра на събитията, след като за малко излезе така край страничната линия, за да нанесе някои корекции в шоу-програмата по край матча. Преднината на футболистите в бели фланелки вече става много убедителна. 3-0. Червените трябва да вземат мерки, ако искат да се отърват с по-леко поражение. Но една стандартна комбинация от близкото минало между Мартин Петров и Димитър Вербатов, само че в обратен ред. В случая се оказа прекалено добра, прекалено трудна за отразяване. Сега още едно хубаво центриране. Този път Митко Вербатов не успя да спре топката в наказателното поле. Разбира се, не е случайно, че и Мартин Петров първо поздрави Христо Стоичков след своето попадение. Сега чудесно подаване, нямаше засада тук и Людовик Жоли има нов шанс да отбележи. Не го направи преди малко. Сега задържа на топката удар, който обаче минава над вратата. Не успяха да отбележат звездите и този път. Мисълта ми бе, че Христо Стоичков е вдъхновявал, вдъхновява и ще продължава да вдъхновява много футболисти, много малки деца. Сега в игра Игор Беланов с номер 13, руската легенда. Носител на златната топка през 1986 година, когато печели купата на националните купи с Динамо Киев. Още един от легендарните играчи на треньора Лобановски, които играеха тогава за година-две наистина футбол от друго измерение. В средата на 80-те години. Да, и тук е редно да се поправя, казах руската легенда, украинската легенда. Роден в Одеса, играл за СССР, разбира се, но... Не, тогава в Динамо Киев не играят само украинци. Това си е точно тогава отбор в Съветския съюз. Всичко си е точно, както го казва. Да, но все пак. Трябва да направим уточнението. Стоичков опитва да пробие през центъра. Мисля, драги зрители, че може да се съгласите с мен, колкото и голямо да е шоуто и колкото и големи приятели да са на Христо Стоичков играчите в червени фланелки, не му се дават и не го оставят така лесно да се разпише. Всички тук очакваме Христо да вкара гол. Аз се пошегувах през първото полувреме, че сигурно има залози за това до 30-та минута. Не знам, може и да има.
За сега 3 български гола тази вечер. Балъков, Бербатов, Мартин Петров. Но Христо Стоичков още не е скъсал мрежата тази вечер. Засада и разбира се, съдиите са виновни. Спорове. Бербатов не е съгласен с това отсъждане. Аз изобщо не знам защо в нашата половина има страничен съдия. Половината, в която атакува... Защото имаше 2 метра засада, затова има страничен съдия. Даниеле Масаро се появява в игра за отбора на звездите. А пък Салваторе Скилачи напусна. 54-годишния Даниеле Масаро. Легенда на Милан. Играва и за Фиорентина и Рома в своята кариера. Световен шампион с Италия от 1982 година, макар тогава да не записва нито една минута на шампионата. В игра и румънецът Георге Крайовеано. Той пък е играл срещу Стоичков в Испания с екипа на Реал Сосиедад. За Румъния има 25 мача. Ето и Георги Миланов, един от малкото футболисти, които играят и в момента. И днес наблюдаваме на стадион Васил Левски. Тънка стратегия, обаче в лагера на белите забелязвам. Някои от по-младите юнаци са с бели фланелки на терена да му мислят All Stars в червено. Става дума за Бербатов, става дума за Георги Миланов. Атака отдясно. Чувате аплодисментите на публиката и няма нужда да коментираме кой атакува там по десния фланг. Извеждащо негово подаване. Нарушение. По-сега да не свират нарушение в тази половина. Какво? Имаше си нарушение, нали така? Според мен не трябва толкова се държи на тези неща в подобни моменти. Още една чудесна възможност. Разбира се, Митко Бербатов изчаква Христо Стоичков да бъде на удобна позиция, за да му подаде топката и той да отбележи. Така и не се случва, но дано видим гол на легендарната осмица. Това очакват зрителите на стадиона. Връщайки се на темата с младите лица в нашия тим, напълно логично е това. Все пак имайки предвид какви са селекционерите на отбора, е нормално и подбора на играчи да е перфектен и всичко да е изчислено. Отново Людовик Жоли се измъкна зад гърба на защитата на белите. В началото на второто полувреме Жоли бая се разтича и той, разбира се, бивш футболист на Барселона. Тук, ако някой не снима от резервната скамейка, предава на живо с телефона в ефир, коментира как се развиват събитията. Това трябва да е гол. Тази атака трябва да завърши с гол. Числено превъзходство. 4-2. И Стоичков шотира. Жоро, тези вратари на звездите не ги ли е срам? Поне малко. Крайна сметка, трибуните трябва да изригнат поне веднъж. Да, видяхме, припомняме двете бляскави спасявания на Кампус. Едното срещу Стоичков през първото полувреме. Ето, че и сега хубав шут на Камата, но гол няма. Водещия продължава да подканя публиката тук. При всяка атака. И терена понатежа. Повечко локви има по него. И Христо Стоичков отново загуби равновесие преди малко. Това ще е целта на нашия отбор. Той да отбележи гол до края на матча. Карембьо сега. Подаването му не стигна до негов съотборник, макар че там имаше 3 играчи в червени екипи. Карембьо с принт се връща да помогне в защита, обаче още не е стигнал. Пас на Стоичков.
Опита този път технично, не със сила. Това си беше подаване. Това дори не беше удар. Това беше подаване, според мен. Искаше да подаде на Салинас. И сега Христо Стоичков напусна пределите на игрището, за да изпрати няколко топки в трибуните на сектор Г, за да направи още подаръци на публиката. И сектор Г, където са най-запалените и върли фенове на ЦСК. Имайки предвид, че вади топката от кола, бая топки може да се извадят от там до края на матча, може само това да прави. А за червените пък сега е момента, в който могат с човек повече на терена, ако не се е появил някой на мястото на Стоичков, но виждам 9 полеви, така че с един повече на терена може да бъде наваксано изоставането. Неточен пас междувременно на Михайличенко, докато гледаме как Стоичков раздава топки на сектор Г. Стига толкова. Ще се измори, иначе съвсем не може да вкара гол. Трето бляскаво спасяване. Вратарите днес изпъкват при толкова изявени голмайстори на терена. Вижте само какво спасяване в тази ситуация. Феликс Фернандес конкурира Хорхе Кампус за неговите намеси през първото полувреме. А белите продължават да натискат, да доминират, да впечатляват с отигравания. Добра проява в защита на Михайличенко. Той беше там последен, зад гърба му двама бели. Докато Ицо получава аплодисментите на публиката вече пред сектор В. Най-вероятно сега ще обиколи целия стадион. За да благодари на всички. А и за да могат те да му благодарят за празника, който той създаде. И почетен гол за чуждестранните звезди. За човек повече на терена бяха те, докато Стоичков приемаше овациите на публиката. Людовик Жоли също може да го пишем от младите. Не е случайно в толкова добра форма, само на 39 години. С по 14-15 години по-млад от някои от другите футболисти на терена. Най-великият момент в кариерата му е спечелената шампионска лига с Барселона през 2006 година. Двукратен шампион на Испания с каталунците. Виждате и честа, която Христо Стоичков пък оказва на публиката по трибуните. И сега е на сектор Б. Колкото да са недоволни хората в сектор Г, и тези в сектор Б имат правото да получат няколко топки. Да, мисля, че наистина тази обиколка на Ицо е неговата обиколка, за да благодаря на всички тези зрители, дошли да уважат празника му. Въпреки ужасното време, май малко поутихна дъжда в този момент. Да, след голямата буря, след големия порой, сега вече нещата се поукротиха.
Десна атака, неприятно се сблъскаха. Това е май за Дуспа нарушение. Всички искат Дуспа. Това е Христо Стоичков, скъпи приятели. Ще има жълт картон. Мартин Петров нахлу неудържимо в наказателното поле и бе фаулиран за Дуспа. Христо Стоичков в момента, в който разбра, че има Дуспа, Веднага бая направи прекрати, смяна, бая бързо прекрати смяна. благодарностите. Всички камери фотографии. Зад вратата. 67-8 минута. Христо Стоичков изпълнява Дуспа. Защото Христо Стоичков трябва да изпълни този наказателен удар. 11 метров наказателен удар. Христо се засилва. Ицо бележи гол. Двете дъщери на Христо Стоичков на вашите екрани още веднъж. Видяхте. Отбеляза четвъртия гол в срещата. Неговите гой с 4-1. Какво имаше Димитър Пенев в ръцете си? Стори ми се като малко кученце. Да. Ето че сега бе даден и последния съдийски сигнал, струва ми се. Това е края на матча, макар и по-раничко. Още веднъж техничното изпълнение на Христо Стоичков. Играе се до гол на Стоичков. Точка. Това е. Заслужил го е Жоро. Заслужил го е. Да се играе до негов гол. Шоуто с това обаче не свърша. Сега приветствие за всички, които ни подариха този спектакъл. Виждате крайния резултат в матча. Юбилейния матч на Христо Стоичков. Матч, който се игра до гола на Ицо. За хората, футболистите, звездите, които уважиха. Всички футболисти ще направят почетна обиколка на терена, за да поздравят публиката. Факт е, че Христо Стоичков подари един изключителен празник на всички нас. Един уникален момент, който ще бъде помнен дълго. Смея да твърдя, едно от най-великите спортни събития в България. Макар и без чисто спортен характер, без надпревара в него. Но и такива събития са изключително емоционални и никога не могат да бъдат забравени. И още веднъж да кажа, подари ни го това шоу Ицо Стоичков. Благодарности от него за публиката. Благодари ни го, подари ни го един човек, лидер, един футболист, който дори в моментите, когато съперниците му са го ненавиждали, е предизвиквал най-важното – респект, уважение и признание за таланта. Талант, който обаче без труд нямаше да стигне до върха, където Ицо в своята футболна кариера успя да стъпи. Христо Стоичков отново сам се отправя към центъра на терена с микрофон в ръка. Ще последва още едно обращение към всички на стадион Васил Левски. 2 часа след началото на това грандиозно шоу.
Искам да ви благодаря. Показахте още един път. В студ и в дъжд всички ние сме тук, за да уважите един празник за вас. За вас е този празник. Играл съм по много стадиони, бил съм у съблекални. Преживял съм всичко, но една съблекалня винаги е била близко до мен. Искам да поканя двете мещерки, Михайла и Христина. Това, което днес показахте, ние израснахме с вас. Ние придобихме световна сила, благодарение на вас. Без вас ние нямаше да побеждаваме на този стадион. Без вас нямаше да има това четвърто место в САЩ. Благодаря ви от все сърце на всички. Да бъдем всички заедно и заедно да се чувстваме силни, а защо не и велики. Още веднъж! Безбратим Христо! Христо! Още веднъж! Христо! Ви благодари още веднъж! И сега специален поздрав за Христо Стоичков от Елена Гънева и Топчо Пърчев. Една песен специално за номер 8. Честит празник Христо! Всички честяха празника за един голям герой. Аз искам да поздравя с тази песен една страхотна жена, която стои до него. Специално за Мариана, за неговото семейство. Това е един страхотен празник за цялото семейство и за цяла България!
Христо! Скъпи приятели, това не е всичко. Сега минутка започва тържествената заря, посветена на 50 години. Номер 8! Кученцето явно подарък за дъщерята на Стоичков, а сега зарята подарък за всички като връх на това шоу. Още веднъж! Христо! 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 И безценните кадри, които ще останат завинаги в нашия архив, защото тази вечер наистина бяхме свидетели на това как се произвежда частица история, която остава завинаги. Господи българин! В Драги зрители, Христо Стоичков ни подари едно незабравимо шоу. BTV Media Group ви направи съпричастни на юбилейния матч 50 години номер 8. Надявам се всички, които вие не сте в София, успяхте да усетите тази наистина неповторима атмосфера, на която ние имахме удоволствието и щастието да бъдем живи свидетели тази вечер.
Грандиозната заря беше подготвена от фирма Виктория специално за юбилея на Христо! Христо! Поклон пред вас! Уважаеми зрители, мисля си, че никой не иска подобно събитие да има край. Преживяхме уникални близо 3 часа заради този човек, заради Христо Стоичков, който със сигурност ще помни този ден от живота си завинаги. И ние ще го помним. Да, безспорно. Това е моментът, в който той се прибира под аплодисментите на публиката в тунела, посрещнат от Димитър Пенев. След минути може да очаквате да чуете първите думи на Христо Стоичков след този толкова емоционален, след това толкова емоционално събитие за него, за всички нас в нашето студио, заедно с неговия водещ Йордан Георгиев. Така че останете с нашата програма. Празникът свършва, спомените и емоциите обаче ще останат завинаги. От Георги Поп-Василев и от мен Никола Кацаров. За нас беше удоволствие. Приятна вечер, останете с нашата програма. За нас беше чест, огромна чест. Страшен късмет да сме тук.